Здравейте, YouTube! В днешното видео ще ви покажа как да си направите домашен сладолед с мента. Идеята ми хрумна, когато бях в магазина вчера и пазарувах за вкъщи. Видях, че има листенца мента и веднага ми хрумна идея да направя домашен свеж сладолед, в който да присъства мента. И така, нека да започнем. Трябва ви блендер, кантар. Предварително съм замразила 2 броя банани. Сега ще ги начупя. Дано блендера да издържи. 200 грама банани всъщност се получават. Така. Слагам прясно мляко. Сто милилитра. Тук имам спанак. Нека първо да ги разбием и след това ще сложа останалите съставки. Ще сложа още прясно мляко, тъй като съвсем леко се разби отдолу и мисля, че още малко ще е нужно. Сложих още 100 мл и продължавам с бъркането. Вижте как изглежда. Много готино. Сега ще сложа и ментата. Стана супер гъсто, значи на тези съставки 200 мл мляко бяха много добре. Слагаме листенцата. Ето го и сладоледа, хубаво разбит, гладко. Сега ще го сложа в тази купа. Така, искаме се да го украся, затова ще сложа от този шоколад. Мисля да настържа малко отгоре и го слагам в фризера малко да се стегне. Get
дойде момента да ви покажа какво се получи с нашия сладолед. Оставих го да престои една вечер, тъй като ако бях го изкарала с нощи да заснема, нямаше да станат хубави снимки и реших направо да го оставя за сутринта, да мога да използвам дневната светлина. Сега съм го изкарала предварително леко да се отпусне, тъй като се стегна доста. И съм се приготвила малко украса. Мисля да направя една мелба. Приготвила съм си чаша, лъжичка. Сега ще видим дали няма да е прекалено замръзнал. Така, хора, това е моята мелба. Не им завижда на тези, които продават сладоледи, трябва постоянно да загребват. Наистина не е приятно. Но след като леко се подпусна, мога сега да го пробвам. Да видя какво съм сътворила. Да, наистина много свежо е станало. Вие вижте какви калории и какви продукти са ви необходими. Чао, чао!